Здравейте, аз съм Дел и днес ще продавам пица, да видим дали някой ще ме разпознае. Това ще има туалетите. Добре. Туалетните навсякъде може да пробвате. Стига да не ви видят, стига да не ви видят. Слушай ми, госпожа. Имам нужда от съвет. Слушай ми. Кремарон или домно специално? Домино специално съм хапвал, другата не съм я пробвал. Домино специално е хубаво. Домно специално голямо. Голямо. Ще ми кажете ли как се казвате? Да, Пепа. Пепа, с какво се занимавате? Кажете, важно е за тук, за статистиката, после проверяваме кой е домино специално. Суеб дизайн. Суеб дизайн, добре. Уеб дизайн. Отказва да ви продаде пица. Отказва Да, щом Суеб дизайн иска да ви даде цялото заведение. Добре, няма. Добре, нямам причина. Така, значи домино специално какъв размер искате? Голямо? Голямо. Добре, Пепа, заповядайте. Ще ви викнем по микрофона за пицата. Айде, приятен ден.